Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Днес, 7 април, честит Световен ден на здравето, честит празник на всички здравни работници и служители в здравеопазването, не само в Стара Загора, разбира се, в цялата страна, а да им пожелаем лично щастие, здраве на всички работещи, на техните семейства и удовлетвореност в работата, най-вече лично щастие в този празничен ден. Темата днес деня на професионалния празник на здравните работници. Гостуват ни изпълнителният директор на УМБАЛ, професор Йовчо Йовчев, и ръководителя на катедра на лабораторията с PCR тестовете, доцент доктор Светла Ангелова. Добро утро! Здравейте! Благодаря ви, че отделихте от времето сте си и днес сте тук. Честит празник! Благодаря ви! Чувствате ли се удовлетворени на днешния ден? Ами, да. Доцент Ангелов. Да, човек, когато е полезен и работи с хора, които са позитивно настроени и така борбени, мисля, че ще чувства удовлетворен. Просто трябва да бъдем спокойни, да вярваме един на друг и да продължим напред. И това ще мине, сигурна съм. До този момент се справяме добре всички, да, като общество. Смятате ли? Смятам, да. Смятам, хората трябва просто да останат спокойни, да са дисциплинирани и да вярват на хората, които са на първа линия и всички, които се грижат за тях и ще се погрижат за тях, ако, разбира се, се наложи. Аз смятам, че българите вярват на своите лекари. Надявам се да е така и може би базата данни, с които ежемесечно или всяка година се отчитаме, показва точно това, че броя на вярващите в здравеопазването, говоря като ръководител на едно от големите лечебни заведения, се увеличава. Най-голямото в областта и не само. Да. От друга страна, броя на хората, които са били лекувани и здравно, така клинически здрави и изписани, е много повече, отколкото предходни години. И наистина пожелавам на колегите си, които са на първа линия, които са в сянката на първата линия, но без тях няма как да стане, включително лабораторията по диагностика на COVID-19. Ако това не са екипи, които работят в синхрон, няма как дори вярващия да получи адекватното лечение. Така че наистина честит празник на всички. Нека да бъдем позитивни не само днес, а през цялата година и да бъдем отворени към страданията на пациентите, за да може и те да ни повярват и крайният резултат да бъде винаги позитивен. Но да не забравяме и страданията на екипите, които са на първа линия, защото и те са човешки същества. Трудно и работят в стресова ситуация. Всички сме биологични единици, влияят ни различни външни фактори и, разбира се, фактори на работната среда, но когато страдащия има малко търпение, колкото и спешно да е състоянието и остави специалиста да се свърши адекватно първоначалното обследване на пациента с неговите страдания, мисля, че нещата много по-бързо се решават, отколкото ако има агресия по целия процес на лечение. И е факт, че доверието се сгражда по време на кризи, в случая като тази пандемия. Доверието не само се изгражда, тази криза... И се доказва, може би. Да, така е, доказва се и тази криза показа, че не може да работим обединени. Което е най-важната част и да в крайна сметка да разберем, че всички зависим от развитието на технологиите, развитието на науката, от вярата в тези, които са подготвени като доцент Ангелова и целият екип на лечебното заведение, за да се справим с едни такива тежки ситуации, които са фактът днес. Преди да ви попитам, професор Йовчев, за най-актуалните новини от УМБАЛ днес, нека да помоля доцент Ангелова така да се представи с няколко думи. Кажете ни вашия професионален път. Ами, първо искам да честитя празника на всички колеги и да кажа, че всички сме заедно в това предизвикателство, защото лекаря трябва да може да работи и да вярва на сестрата, която е до него, също на лабораторията, която му подава данните, за да може да бъде, да получи така една много обща информация и да бъде най-полезен за своя пациент. Факт е, че науката върви напред и трябва да бъдем в крак с новите технологии
И искам да благодаря на всички, които са в системата на здравеопазването и най-вече на колегите, с които работя. Работила съм и в Националния център, с професор Кантърджиев съм работила, с на главния държавен санитарен инспектор доктор Кунчев в системата на МЗ. И най-вече на хората, с които са до мен в момента. Те ми повярваха и за съвсем кратък срок, може би по-малко от месец, успяхме да изработим 1400 проби, което е много, повярвайте. Към днешна дата. Към днешна дата. Даже повече са. 1450 бяха вчера. Говорим, че лабораторията поемаше случаи извън област Стара Загора. Извън област Стара Загора. Подадохме ръка и на колегите от София. Също така, преди да стартират колегите в Бургас, бяха при нас. Поемаме проби и от други области. Как избрахте вашата професия? Знаем, че вирусолозите са кът. Не обичам такива думи, но ами всичко е малко въпрос, как да кажа. Мен съдбата някак си ме тика в различни посоки, защото аз всъщност съм молекулярен биолог. От Стара Загора съм, да. И искам да помогна също тук на града си. Учила съм в Софийския университет молекулярна биология. Били сте в БАН? В БАН 12 години. Всъщност моята дисертация е в областта на онкогенетиката. Занимавала съм се с туморно-супресорни гени при рак на гърдата. Това е едно много често и актуално заболяване. И в последствие професор Кантърджиев някак си ми се довери. И започнахме, стартирахме заедно с професор Корсун и направихме една такава много комплексна диагностика, освен на грип и на другите вируси, които се така предизвикват остри респираторни инфекции при различни възрастови групи. И в момента в Стара Загора, през Тракийски университет? Всъщност да, всъщност доктор Ярков така ми предостави възможност да ръководя неговата научно-изследователска лаборатория. Но диагностиката ми е при сърце. Ето пак съдбата ме върна в това, в което действително... Много бързо създадохте тази лаборатория, извън столицата първата. Благодаря на ръководството на болницата и много бързо те ме подкрепиха. Някак се чувствахме старозагорци сигурни при наличието на такава лаборатория, да ви кажа. Поне така споделяха много наши познати и гости в студиото. Такова ли усещането, професор? Се радвам, че с подкрепата на ръководство на община, на заместник-председател на Народно събрание, това е факт. Изграждането на тази лаборатория. Благодарен съм и на ръководство на Министерството, защото когато ми зададаха въпроса имаме ли готовност да изградим такава лаборатория, казах да, това беше ден сряда. Те попитаха кога. Аз казах най-късно в понеделник. И наистина в понеделник лабораторията беше оборудвана с необходимата техника, реактиви и консумативи. Полека изградихме колектива, защото в крайна сметка това е специфична дейност, за която доцент Ангова може би ще разкаже, но ако екипа не бъде добре синхронизиран и те си нямат доверие в помежду си, аз винаги държа на доверието в колективите, каквато и лаборатория да имаме, тя никога няма да заработи. Така че дадахме възможност на доцент Ангело да натрупа достатъчно и личен организационен опит в рамките на няколко, може би на една седмица. И полекичка нещата си дойдоха по местата. В момента има желаещи, които искат да работят в лабораторията. Имате и стажанти, май? Въпреки, че се занимава. Имаме колежки, всъщност от Тракийския университет. Те са клинична лаборатория учат и идват така да помагат в самото оформление на протоколите. Административната част, която между другото е доста тежка. Но действително аз искам да кажа, че екипа е много важно нещо. Значи ръководството помогна, оборудвахме лабораторията, но без тези хора, които са в пряк досег с инфекциозния материал, аз не бих могла да се справя сама. Значи... Определяте ли се като смел научен работник? Ами... Не знам, нека хората да го определят. Защото едва ли сте почивали от началото на март, когато е факт тази лаборатория? От 5 март съм непрекъснато в лабораторията. За няма и месец. Аз само за сравнение да кажа, че в референтната лаборатория при един така стандартен грипен сезон
Минават около 1500-1600 проби от цялата страна. За момента, в рамките на няма и месец, през лабораторията за COVID, диагностика на COVID в Стара Загора, са минали вече толкова проби, което, повярвайте, е много, много, защото метода не е лесен, метода не е бърз тест. Метода от момента на постъпване на пробата в лабораторията до съобщаване на резултата минават около 6-7 часа. Това ли беше така до този момент най-голямото предизвикателство в вашата дейност конкретно? Да. Доцент Ангелова. Защо? За мен да. Защото никой не може сам да, дори при наличието на знание, дори при наличието на възможност, дори при желанието да бъде полезен, да бъде сам в тази борба. Трябва всички да повярват, че ти можеш, че ти си полезен, че този метод е важен и да те подкрепят, иначе не става. Опознахте ли този вирус? Ами не знам. Пробваме се да така да го опознаваме. Дано да не се задържи много, за да го опознаем детайли. Дано да не се задържи, да. Професор Йовчев, не мога да ни ви попитам и за така актуалните въпроси. Девети човек ли има настанен в УМБАЛ? Да. Инфекциозно, кажете, моля ви, актуалната информация към този час. Чисто актуално, това е деветия пациент, който снощи беше хоспитализиран на територията на инфекциозна клиника. Мисля, че беше към 21 часа. От няколко дни е имал оплаквания, температура до 38, лека кашлица. Чувства се, нали, като не е разположен, което е типично за протичането на една респираторна инфекция. Диагностиран е вчера в амбулаторията, оттам е взет материал, изпратен е при доцент Ангелов в лабораторията. Резултата излезе към 17:30-18 часа. Локализиран е пациента като домашен адрес. Беше, сега не мога да кажа дали сам е пристигнал в клиниката или е транспортиран с екип на ЦСМП. От информацията от тази сутрин по отношение на всички пациенти, които се лекуват в клиниката по инфекции, състоянието на 7 от пациентите е добро. При един протича малко по-затегнато, в смисъл остават оплакванията, температурата все още персистира, нали, като налична. Но се надявам, че може би след около 10 на дена ще успеем да се поздравим с всичките изписани здрави и не носители на COVID-вирус. Малко повече подробности за последния случай. 54 и вчера също, извинявайте, вчера също за едно младо момиче, което да. Е в отделението. Вчерашното момиче, той е 20 годишно, от Старозагорските села, в момента не мога да... Бъдеще, живее да. В Памукчи и така да, е. Да, така е. И момичето, и нейният съпруг или приятел са хоспитализирани в болницата. При момичето е доказано наличието на инфекцията. При приятеля резултат е отрицателен. Така че и двамата остават на наблюдение, тъй като един е контактен, друг е нали, носител на COVID-19. Това е за вчерашните случаи. За с нощи късно постъпили, 54 годишен от Стара Загора. Не мога да кажа какви контакти имал, къде е имал. С защото, другите лежащи, да. Установени с коронавирус? Дали? Той е бил или в дома. Различен случай? В дома си е бил, нали? Сега дали е посещавал някъде обществени места, лаборатории, нали? Това е обект на РЗИ. На работа на РЗИ, да. Така че информация по отношение на така, преди хоспитализацията, обстановката покрай пациента, оттам трябва да се получи. Защо се наложи хоспитализирането на тези пациенти, които са с установен? Това означава ли, че установяваме само тежките случаи? Сега една тема такава, която вълнува много хора, знаете, затова ви питам. Знаете, че има двама изследвани и положителни за носителство, които са в малка верея. Те са на домашен стационар, т.е. под наблюдение са ежедневно като състояние, оплаквания по телефона се взема информацията. Хоспитализират се само пациенти, които имат клинични прояви, т.е. температура, кашлица, втрисани, болки, нали, в мускулатурата, не така задух, ако нали, имат и такива изяви.
Т.е. в лечебните заведения постъпват пациенти, които имат вече разгърната клиника, а не които са носители. Защото ако трябва да хоспитализираме всички диагностицирани, които нямат оплаквания, има риск да възникне вътреболнична инфекция, тогава ситуацията излезе почти извън контрол. От всичко, което се случва, като констатирани случаи, какво е професионалното ви мнение? Има хипотези, че този вирус върлува от известно време, още предполага се януари, февруари. Какво е вашето мнение, може би към доцент Ангелова, към момента? Сега самия скрининг, всички казват, че не се тестват достатъчно болни. И ясни са причините, да. Защо? Но самия метод, този, който се провежда и в лабораторията в Стара Загора, както и в останалите лаборатории, така, които се създадоха в страната, е на базата на световния опит. Този тест се провежда във всички европейски референтни лаборатории, както и в Европейския център за контрол на заболяванията. Този тест е скъп. В смисъл, не само, че трябват обучени кадри, и като консумативи, всъщност е доста скъп и трудоемък, както и от времетраене, в смисъл не по-малко от 6 часа. Изисква се също така апаратура. Така че, като се прави този тест, той наистина е надежден, трябва да се подбират и групите, които се тестват. В смисъл, не може всеки, който няма симптоми и... Или пък има леки. И леки така, симптоми, да. Или няма някаква такава информация за негово пътуване или контакт с завърнали се от чужбина пациенти с клиника. Тогава по-добре е така да се изчака във времето. Този метод, нали, ние го прилагаме към всички пациенти, които постъпват в лабораторията. Също така и за здравни работници се тестват. Хубавата при нас новина, контактни, че са отрицателни. Да, защото вчера беше много притеснителна тази информация за ваши колеги от спешния център в София. Всички наши специалисти здравни са тествани, които са били в пряк контакт с болни с установена такава инфекция. И пак да попитам, смятате ли, че този вирус върлува от така известно време назад? Ами не мога да кажа точно от кога. Защото много хора, даже имаше и в социалните мрежи такива питания. Кажете, споделете, боледували ли сте, имали ли сте пневмония от януари. Започнаха хората да споделят. Нали, те не знаят дали е бил тип А, тип Б, какво е довело. Ами лошото така, е, че в момента нещата много, съвместно протекоха с грипа. Значи грипа също е тежко заболяване. Даже много тежко заболяване. Слушаме постоянно по телевизията. Фактите са такива, да, и статистиката. Ами, мой опит вече 8 години в Националната референтна лаборатория показва, че грипа също е много тежко заболяване, което води до осложнение, едно от които е пневмониите. Така че би могло да се каже, че не можем точно да установим от кога върлува този вирус, но всички направихме усилия да проследим неговото развитие паралелно с грипа. Да, как се движим в момента? Има ли оптимистични нотки от излизане на тази пандемична ситуация, особено в днешния ден? Надявам се, че ако темпа на диагностираните пациенти, позитивни за COVID-19, се запази в този обем, в който е в момента, може би към края на месеца нещата ще имат много по-добра картина като изписани и като заболели. Така че дано запазим този темп на диагностирани случаи. Стара Загора наистина имаше повече позитивни новини и до този момент е такава, като констатирани заболели с заболяването, като изход от лечението. Това са в момента пациенти, според мен, които са или били контактни на завърнали се преди 14-15 дни от чужбина, или на пациенти, които са завърнали последната седмица от чужбина. Смятате ли, че това е така основния критерий на пътуващи? Защото има случаи, които никъде не са пътували и пак всъщност
Но може би са били контактни. Може би са били контактни, да. Аз това, което наблюдавам, е, че в голям процент от случаите има такъв пряк контакт с завърнали се от чужбина или хора, така, които по тяхно или без тяхно знание са контактували с бех тях се не спомен, да, по-скоро с такива хора. Но хората, ако запазят дисциплина и спокойствие, нали, смисъл да запазим самообладание и спазваме тази хигиена не само в общуването, но и в контактите си с други хора, мисля, че ще можем да овладеем ситуацията. Колко време трябва да спазваме правилата сега по време, които се казват сега по време на пандемията и след това? Какво ще каже вашия опит? Какви ще са изводите, които ще направим, доцент Ангелова? Да. Мисля, че е хубаво това да го запазим в по-голям период от време. Колкото се може по-голям период от време, тези изобщо тази хигиена на общуване помежду си. Аз говоря за физическите измерения, да, на контактите, нали, ползването на дезинфектанти, на маски, особено и в големите градове. Ами грипния сезон е хубаво да се сезон. Това да стане традиция. Колко общо време ще го има този вирус според вас? Пак от гледна точка на работата ви питам, като научен работник. Ами не мога да кажа. Въпросът е колко хора ще го преболедуват. Може би. Така мисля, че това е ключовия момент. Въпросът е колко хора ще го преболедуват, за да вървим напред към, може би, някакъв колективен имунитет. Създаване на колективен имунитет. Това е извода ще от вашата работа, да, с другите грипни вируси. Да, така мисля. Професор Йовчев, имахте доста случаи на пневмонии, типа А, тип Б, гриповете. Вие лично, кое е по-особеното? И като лекар ви питам, и разбира се, като изпълнителен директор на най-голямото болнично заведение. Притеснителна ли е за вас ситуацията днес? И ще бъде ли такава, в зависимост от отговора ти, от отговора ви в идните дни? Ми, броя на пациенти с двустранни пневмония, без да са били контактни, нали, всички в клиниката, които стъпват по пулмология, те се изследват за грипа и грибе. Това е в клиниката по микробиология се правят тестове за наличието на грипен вирус. Там пневмониите също не протичат лесно. Миналата година имаше един бум на пневмонии, който говоря 2018-2019 зимния сезон, в който имахме може би около 6-700 постъпили с пневмонии и около 40-50 починали от осложненията на пневмонията. Надявам се, ранната диагностика винаги е определяща по отношение на изхода от което и да е заболяване. И тук при тези заболявания това си е в пълна сила. Лични предпазни средства задължително, хигиена лична, не само като дезинфекция, но и хигиена на общуване, което е пожелателната част. Ранна диагностика на ранните симптоми, т.е. не неглижирани, имам температура, няма да я лекувам и за да видим 2-3 дни дали ще успее. Препоръчвам при пациенти, които имат други заболявания, нали, било обструктивна болест на белите дробове, било сърдечни заболявания, било бъбречни, чернодробни. Ако е възможно, при тях нека започне лечението по-рано, при проява на първи симптоми за респираторно заболяване. След консултация? След консултация, да. При децата, отлично, може би, там не искам да вземам отношение, не съм специалист по педиатрия, но там нещата също следва добре да се прецизират. Слава Богу, за момента нямаме диагностирани деца с COVID-19, но са неща високорисковите групи по-ранна терапия, по-навременна диагностика и мисля, че ще успеем да в един хубав момент, надявам се тази година към края, да кажем, че и COVID-19 също е лечимо заболяване. Надяваме се да има и ваксина до тогава. Надяваме се, нали? Това е една от целите, да дадем време на науката да се свърши работата. Защо този вирус беше толкова специален и доведе до такива мерки в световен мащаб? Ами, вижте, сега такива вируси, подобно на този,
които прескачат междувидовата бариера, съществуват. Мисля, че съществуват и занапред, защото тези страни източните, които имат малко по-различна култура от нас и така на тези пазари за животни, се събират видове, които като цяло в природата те не са толкова близко в хранителната верига. И оттам вече ние сами хората създаваме предпоставки за възникване на подобен род вируси, които всъщност този вирус беше много добре адаптиран и много бързо се разпространява между хората. Възникват такива вируси, както близкоизточния респираторен синдром, но той няма такава адаптивна възможност да се предава много лесно от човек на човек. Просто при този вирус чисто са се насложили обстоятелствата, че той много бързо се предава от човек на човек, което доведе до толкова масовото му и бързо разпространение и по света. И толкова яростен, защото от всичко това, което четохме и знаем, че в един момент пациент може да се почувства сравнително добре и изведнъж да настъпи друга симптоматика, по-тежка. Ами да, не трябва така, как да кажа, да се неглижират симптомите още в началото. Може би трябва човек най-добре познава себе си. Аз смятам, че да, е човек добър съвет, най-добре се познава ви. И смятам, че както и майките всеки, своите деца, да, за да могат да следят. Трябва да слуша сигналите на собственото си тяло и да потърси навременна помощ. Така смятам аз. Смятам, че всеки трябва да обърне внимание на това, което му казва собственото му физиологично състояние в конкретната ситуация. Как лекувате болните с COVID в УМБАЛ? И така ли е днес настанените са само в УМБАЛ тези, които са заразени с коронавирус, въпреки че Министерството, нали, определи други болници на територията на област Стара Загора, професор Йовчев? Министерът определи други лечебни заведения съгласно заповед. Там са определени броя на леглата и броя на апаратите съответно. Тези лечебни заведения съществува риск пред тях, тъй като те разполагат само с един вход. И ако бъде диагностиран такъв пациент, не го пожелаем на никой, но означава, че цялото лечебно заведение трябва да мине в режим на карантина. И трябва да бъде затворено. На територията на областта има 8-9 диагностирани, които са настанени в клиниката. Останали пациенти нямаме информация поне към тази сутрин. И ние журналистите също да са настанени в други, да, болнични заведения. Двама души, нали, казахме, че са в малка верия. Лечението на тези пациенти с това страдание или с това заболяване се извършва съгласно протоколи на СЗО. Комбинацията е между азитромицин и цефалоспорин. И в събота бяха осигурени вече и са налични на територията на болницата и съответно на инфекциозна клиника таблетки хинин. Комбинацията от трите медикамента по показания, нали, предполагам, че даде съответните резултати. А при по-сложните случаи използвате ли хинина, като казвате? Хинина е хубав медикамент, но той си има строго специфични показания и много противопоказания. Така че там неговото приложение, не казвам, че не се извършва, а се извършва при пациенти, наистина, при които трябва да бъде прилаган като такъв. Нямаме липса на лекарства, които... Не. Осигурени са лекарствата, така че спокойно лечението може да си продължава, ако има нужда от лекарства, които дори не са разрешени за употреба на територията на страната. Има наредба на Министерството, която дава възможност в болницата те да бъдат осигурени. Така че всяко едно съединение, химично или каквото и да е то, което може да допринесе за лечение на тези пациенти, може да бъде осигурено в рамките на 48 до 72 часа. И това не е късен срок? Не, това не е късен срок. Доцент Ангелова, да ви попитам, от всичко това предполагам, четете много научна литература, освен ежедневната работа, ежесекундната, когато ви остане време.
започнаха така от ваши колеги да излизат информация за различни медикаменти, които са и било за краста последното, ваксината БЦЖ. Оптимист ли? Кажете вашето мнение, моля. Мисля, че ще бъде интересно за нашите зрители. Ами първо искам да, как да кажа, да изкажа моето възхищение към лекарите, които работят на първа линия. И защо го казвам? Защото така с едно натрупване в рамките на 10-15 дена вече на проби за тестване, започнаха много точно да поставят диагнозата. Тоест, трябваше малко време на лекарите на първа линия, говоря за колегите от региона, от Сливен, от Хасково, нашите лекари от болницата, в което те вече много точно се насочват към симптомите. И повярвайте, тези хора правят и невъзможното, явно и четат литература, но те са на първа линия, те виждат пациента. И мисля, че много точно започнаха да се ориентират в последно време в ситуацията. И смятам, че те са най-добре и най-подготвени да се справят и с лечението на пациентите. Защото вече започнахме да изписваме пациенти, което е хубаво, с две отрицателни проби, не само от нашата болница, а от болниците от Сливен, от Хасково. И това са хора, специалисти, просто трябва хората да им повярват, да им имат доверие. И да вървим напред, смятам, че и за лечението ще бъде така. За новите медикаменти не мога да кажа, но съм оптимист, ще се направи диагностична схема, която да е работеща. И то тя вече работи, може би, в известно. Просто трябва... Кои са ползите на нашето българско здравеопазване до момента през годините, които сега така излизат на преден план? Ми ползите са, че една такава ситуация показва, че натрупаните проблеми в здравеопазването наистина имат решаване. Това е моето заключение от всичко, което се създаде като ситуации и необходимост от реорганизация. Да, дейността на лечебните заведения, говоря за така бутикови планови болници, там спадна. При нас също има едно значително отдръпване на пациенти, които им предстои някаква корекция в рамките на планов режим, но този проблем национален показа, че здравеопазването може да бъде много бързо реорганизирано, много адекватно синхронизирано и здравната услуга да бъде сведена до такава степен на оперативност, че при необходимост всеки, във всеки един момент от нас като лекари или като страдаш, да получи адекватно лечение. Аз смятам, че лекарите, всички медицински работници искат това и може би ще бъдете чути, за да започне точно тази организация, защото общият извод, че България, българските лекари, медицински сестри, всички се справят добре с тази пандемия. Да, така е, справят се добре. И това фактите говорят. Имаше много притеснения в началото, чисто психологически. Но може би човек, когато няма опит, когато и материални, не знае... може би, и финансови, защото не знаехме какъв ще бъде. Доста огромен ресурс се изсипа, за което съм благодарен на всички спонсори, било фирми, било физически лица. Огромен ресурс се изсипа. Техника има заявена за стотици хиляди левови, която ще пристигне първата ми информация за 9-ти. Огромна доставка, която 9 май. Е за 9 април. Това са неща, които дават възможност тази техника да бъде налична при необходимост, а пък след това да бъде ползвана по предназначение. За респиратори ли говорите? Респиратори, пациентски монитори, перфузори, допълнителни легла, транспортни колички. Това са неща, които рентгени, мобилни. Това са неща, които от които болницата имаше необходимост, но в крайна сметка една такава ситуация наистина реорганизира здравеопазването на областно ниво и на национално ниво. Говорите за такъв тип дарения? Говоря за дарения, да, точно така. Ами, след като казвате всичко това, може би е добре да споменем дарителите, защото това наистина, което изредихте, откъде получихте помощ? Искам да кажа, че някои от дарителите, които дадаха по-голяма
така по-голяма сума. Не искат да се казват. Искат да бъдат анонимни, затова да. Казвам, че Тълважим благодаря на всички дарители, защото да. Те са и физически лица, има и фирми, община, Министерство на здравеопазването. Това са неща, които наистина заработиха в синхрон. Към вас следващ въпрос. Кажете на този етап как стои въпроса с защитните облекла? Имаме ли такива в УМБАЛ? Имате ли притеснения? Защото после ще попитам и доцент Ангелова за PCR тестовете. Чухме, че в лабораторията в Бургас има само 100 броя. Единствените налични, това го чухме сутринта от Националния оперативен щаб в ВМИА и в някоя от другите болници, не си спомням коя, на София. Как стоят нещата в Стара Загора? В инфекциозна клиника преди няколко дни бяха получени 240 еднократни костюма за обследване и лечение на такива пациенти. На територията на болницата имаше осигурени около 150. Казвам ги по спомен, защото това е информация преди седмица. Има 70 екипа, които са за многократна употреба. Те са в складова наличност при необходимост. Ще продължим да доставяме костюми, които са за еднократна употреба. Вчера пристигнаха манти, които са стирални също за еднократна употреба, 1000 бройки. Така че към настоящия момент следим и разходите, следим и наличностите. Мисля, че няма да стигнем до ситуацията да няма необходимите предпазни средства за лечението на тези пациенти. Дано да не се, не само да не се стигне, въобще да не си го помисляме това. Дано и не нарастват болници, да, така че нещата да добият нормален. Как стои въпроса с тестовете, които са налични? Говорим за тези PCR тестове. Да, аз вече споменах, че това е PCR-а е скъпо удоволствие, да, както се така казва. Така, даже днес чухме, че вече ще се плаща, но не мога да коментирам още информацията от днешния сега ден. Сега и аз не мога да коментирам точно тази. Ви карам, да. За сега има тестове, специално за лабораторията тук в Стара Загора. Имаме около 300 теста, които можем да ползваме и ползваме. Заявени са и още, надявам се. Но това не е нещо, което можем, как да кажа, да поръчаме от днеска за утре. Малко трябва, ние постоянно държим връзка с доктор Йовчев, той ми съдейства и така заявяваме малко по-напред във времето, за да сме подготвени да реагираме и да имаме вакуум. Да, и да може лабораторията да работи без прекъсване. Очакваше се още един апарат в лабораторията. Да, имаме намерение да получим още един, който е пак за ДНК диагностика. Не съм се отказал от това намерение. Предполагам, че до края на седмицата ще финализирам подписване на договор. Той вече кога ще бъде доставен? Нали, да. Доцент Ангелова ще бъде малко търпелива, но в крайна сметка ние имаме за задача първо да осигурим, чисто организационно административно го говоря, резерв от тестове, които да могат да бъдат използвани по предназначение. Второ, да не прекъсваме процеса на лабораторията, защото това води до напрежение в обществеността и на колегите, които работят на територията на лечебното заведение. Да осигурим и бързи тестове, които предполагам, че до края на седмица също ще пристигнат допълнително количество, за да селектираме потоците от тези, които трябва да бъдат изследвани и тези, които няма нужда от такъв тип диагностика. И в крайна сметка, при наличието на втори PCR апарат и пускането на другия, който е екстрактора за 48-те проби, нещата може би ще оптимизираме дейността и ще намалим напрежението в целия колектив. Говоря като болница, като лаборатория, защото те са хората, които стоят вечер до 12. И те са много малко, 5 сте за сега. Да, така е. Да сте здрави. И всичкото е върху тях, а в крайна сметка никой не си дава така сметката, че това е една огромна организация от тяхна страна, усилия от страна на ръководство, от страна на фирми, за да има нормален ритъм на една лаборатория, на една болница. Ще остане ли лабораторията след пандемията? В този си вид? Аз в тази посока на мисли имам с нея разговори. Имам и добри намерения, които ще допринесат за
правилно лечение на пациенти с други заболявания, които, слава Богу, няма да бъдат така респираторни, но ще бъдат ефективни към хора, които страдат от съвсем други неща, но при тях има лечение. Да има експертност, да имаме... Ами, точно всичко така е. На тази апаратура, която благодарение на дарители се закупи, значи да стане ясно така в обществото, че тя може да се ползва за диагностика и на много други заболявания. Освен респираторните, които също могат да се тестват на нея, но тя може да бъде много полезна и в сферата на онкологичната диагностика, което е много важно. Тя също е доста скъпоструваща. Изобщо тези апарати са много модерни и тук за този регион ще бъде осигурена една много модерна и на много високо ниво диагностика, на която можем да се доверим. Вашите бъдещи планове свързани ли са с вашия роден град и с тази лаборатория с Тракийския университет? Да, на този етап смятам, че ще бъда полезна. Семейството ви подкрепя? Семейството ме подкрепя. Сина ми е студент в Тракийския университет, големия, медицина, и той днеска има празник. Пожелавам ви наистина от сърце. Последен един въпрос. Имало ли случай на хора приети или диагностицирани с PCR тест след бърз? Направен такъв бърз тест в Стара Загора. Имате ли такива пациенти? И мнението ви, специално вашето, помоля, доцент Ангелова. Знаете, ще ме попитате този въпрос. Защото със сигурност много зрители също си го задават и после ще се разсърдя, че не съм го задала. Ами, вижте сега. Значи, бързите тестове, да не остава така някакво съмнение, не са лоши. Нали? Смисъл, могат да се ползват за масов скрининг, но моето лично мнение е, че те ще бъдат най-полезни в последните етапи от борбата с този вирус. Когато вече искаме да получим информация каква част от населението е преболедувала. На този етап ми се подават, подават ми се проби, които позитивират при бързите тестове. Но колегите са много оплашени, когато видят такъв резултат и бързат да ми го подадат, този тест за изследване. Но той обикновено, когато не е с така позитивен за прясна инфекция, за бързи антитела, IgM, тогава той няма как да се окаже позитивен на PCR-а. Тоест, PCR теста засича, сега малко да кажем, той засича присъствието на нуклеиновата киселина на вируса. Тоест, той говори за инфекция. Трябва да имаме клиника, за да имаме такава инфекция. Вчера ми се обаждат едни колеги от така една педиатрична клиника в Стара Загора и казват: ужас, ние сега имаме пациент, който е с IgM позитивни антитела, какво да направим? Ами казвам, просто изчакайте, нали, успокойте се, направете, примерно, добре е да се направи може би още един тест, за да, преди да се пристъпи към този скъп метод PCR. Но най-вече да бъдат спокойни, да помислят това, което, да интерпретират добре резултата. Аз съм сигурна, че те имат познания и могат да се справят преди да така пристъпим към PCR-а. PCR-а всъщност е този, който показва присъствието, наличието на вируса, и обикновено моя опит показва, че е свързан винаги с наличието на клиника. Наличието на клиника. Професор Йочев? Бързите тестове, колкото и да са позитивни и да сяват, нали, паника, към този момент нямаме нещо, което да се е потвърдило на апарата, което е хубавата част. Да, ти може да си носи, нали, може да си го преболедувал. Окей. Но това означава, че може би излезеш от това състояние и вече си в посоката на здравите. Да, което не е притеснително, напротив, няма успокоително. Няма нищо притеснително, е. На позитивния бърз тест. Много ви благодаря отново за този разговор, за вашето присъствие в студиото на телевизия Загора. Желая един позитивен празничен ден и да завършим така с един въпрос. Как се представяте до година вашия професионален празник или какъв бихте искали да бъде?
Ами бих искала всички около мен, в това число и обществеността, да са спокойни и здрави. Така си го представям и мисля, че така ще бъде. Професор Явчев, със сигурност ще бъдем по-подготвени. Надявам се доцент Ангела да продължи да работи в лабораторията, което е хубавата част, да разгърнем дейността, наистина да минем към персонализираната медицина в други направления, където пак ще бъдем много полезни по отношение на лечение и проследяване на пациенти. Като болница, броя на работещите първо да стане повече, заплатите да бъдат по-високи и наистина да продължим в синхрона на апаратурната подмяна или оптимизация, така че дори и ако трябва след години да бъдат правени тук трансплантациите, да бъдат възможни. И само да допълня, да? Че искам тази апаратура до година да се ползва освен за диагностика и за наука, т.е. да ли сме притиснати да бъдем така на първа линия. Вярвам, че ще се случи, както се казва, кризата ражда оптимизъм и дай Боже и реални действия. Благодаря. Хубав ден, дами и господа, професор Йовчо Йовчев и доцент доктор Светла Ангелова, гости в Сутрин с нас. От мен хубав празничен ден до утре точно в 9.